Бях в самолета. Гледах през прозореца, а хоризонтът в далечината се обагряше в червени нюанси. И в този момент си помислих, работата, която върша, не е просто работа. Това не е просто продажба на продукти или изкарване на пари. Наистина е път, по който хиляди, дори десетки хиляди хора могат да постигнат финансова свобода. И милиони потребители получават достъп до световнокласни продукти на наистина достъпни цени. Това е нещо голямо. И освен това, хората, които произвеждат добри продукти, намират пазар. Създават се работни места, плащат се данъци, икономиката се подкрепя, а обществото печели. И тогава си зададох въпроса: кой е истинският собственик на този проект? И отговорът беше ясен. Това си ти. Ако започнеш да мислиш по този начин, ако приемеш, че ти си собственикът на тази идея, всичко започва да се променя. Тонът на гласа ти се променя. Начинът, по който гледаш и говориш с хората, се променя. Дори увереността ти в себе си се засилва. И един ден ще осъзнаеш, че вече не се опитваш да показваш какво имаш, а искаш да споделяш. Ще бъдеш скромен, но силен. Непретенциозен, но вдъхновяващ. Точно тази топлина, тази искреност, тя ще достигне до хората. Ще искат да те чуят, да бъдат около теб. И в един момент ще започнат да те следват, защото вече няма да си просто човек, който говори. Ще бъдеш човек, който показва посока в живота.